Преминаваме към новините от света. Отиди си една епоха в дипломацията. На 100 години почина Хенри Кисинджер, един от най-влиятелните политици на нашето време. Роденият в Германия Кисинджер е починал дома си в щата Кънектикът, съобщи в изявление консултантската фирма, основана от него. Дипломатът упражни голямо влияние върху глобалните дела при президентите Ричард Никсън и Джерал Форд, спечелвайки си както неодобрение, така и Нобеловата награда за мир. Бившия държавен секретар Хенри Кисинджер, дипломатът с дебели очела и дрезга в глас, който доминираше външната политика, докато Съединените Штати се измъкваха от тресавещата на Виетнам и рушаха бариерите с Китай, почина в среда на 100 години, съобщи неговата консултантска компания. Със yeah, своето грубо, но властно присъствие и задколисно манипулиране на властта, Кисинджер упражни необичайно влияние върху глобалните дела при президентите Ричард Никсън и Джералд Форд, спечелвайки си както Политики, така и Нобеловата награда за мир. Десетилетия по-късно името му все още провокира разгорещени дебати за отдавна минали ориентири във външната политика. Властта на Кисинджър нарасна по време на сатресенията около скандала Уотергейт, когато той пое роля сходна с тази на съпрезидент на отслабения Никсън. Без съмнение суетата ми беше подразнена, но доминиращата емоция беше предчувствието за катастрофа, пише по-късно Кисинджър евреин, избягал от нацистска Германия със семейството си в младежките си години, Кисинджер изгражда репутация на уважаван държавник, изнасяйки речи, предлагайки съвети, както на републиканци, така и на демократи и управлявайки глобален консултантски бизнес. Многократно беше гост на президента Доналд Тръмп в Белия дом. В продължение на 8 неспокойни години, първо като съветник по националната сигурност, а по-късно като държавен секретар, и за известно време, изпълнявайки двете длъжности, Кисинджър се движи в широк диапазон от базови въпроси на външната политика. Провежда първата дипломация на Совалките в търсене на мир в Близкият изток. Използва тайни канали за да поддържа връзки между Съединените щати и Китай, слагайки край на десетилетия на изолация и взаимна враждебност. Инициира преговорите в Париж, които доведоха до края на Виетнамската война. Кисинджър изповядва и политика на разведряване с Съветския съюз, която доведе до споразумение за контрол над оръжията и допринасе за постепения край на студената война и ядрените заплахи. На 99 години той предпре обиколка за да представи книгата си за лидерството. Попитан от ABC през юли 2022 дали би искал да отмени някое от решенията си, Кисинджер възразява като казва «Цял живот съм мислил за тези проблеми. Това е мое хоби, както и професия. Препоръките, които направих, бяха най-добрите, на които бях способен тогава».